Добър вечер на 18 септември, сряда. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Вижте какви са основните акценти от днешния ден. Кметът на община Панагюрище Никола Белишки получи приз в категория социална община. Отличието бе връчено днес, 18 септември, на официална церемония Кмет на годината за мандат 2015-2019 година. Общинската избирателна комисия в Панагюрище прекрати пълномощията на съветничката от БСП Динка Ганчева. Причината – Ганчева не се явила на три поредни заседания на Общинския съвет. Заради аварии на водопреносната мрежа днес имаше проблеми с водоснабдяването на Попинци, Поибрене, Бъта и частично Панагюрище. Лекция за храненето при диабетно болните ще бъде представена в инициативата на МБАЛ Унихоспитал училище за пациенти. В зала Юбилейна в Ямбол се състоя среща за обмяна на опит между доброволци от Общинската организация на БЧК в Панагюрище и доброволци от Ямболската червенокръстна организация. Американката Кейтлин Еган ще преподава английски език в професионалната гимназия. Тя е тук по програма Fulbright с подкрепата на Асарел Медет, Оптикоелектрон и Оптикс. Какви са актуалните свободни работни места ще научите в сайта ни на адрес pia-news.com. Това бяха основните акценти от 18 септември. Не пропускайте да се абонирате за канала ни в YouTube.